И коста хора, снимам този клип за трети път, защото не се получава OBS-а не снимам. И е време да изтеглим победителя от giveaway-а. Ето го клипа, ето го линка, ето ги хората, които са участвали, те са само 3. Моят приятел Босаков, аз ще се абонирам за него. Максим Коларов, и за него ще се абонирам. И за Чичо, това е Чичо ми. И това е Максо, и това е Георги. Чичо ми също играе CS, нали Максо? Да. Чичо, този Чичо е баща на този Максо. И така, отиваме Добре, на YouTube. ти разясни дословното дърво, но не и клипа. Давай. Кое е сложно дърво? Дословно. Кое е това? А! Значи, Георги Босаков ми е приятел. Не знам, що е Георги, като той е Даниел. Няма значение. Ето го Максим, той ми е бърдовчет. И Макс Марк Мартун е Чичо ми. Слагаме тук линка. Казваме му заради коментарите и randomly pick winner. Сега, това е момента, който всички очакват. Честито на Георги Босаков! Така, ето ние след прекъсването на рекламите на баничките има малки промяни. Това, Георги Босаков, е единият човек, който ще спечели. Другият човек, който ще спечели другата половина от скиновете е Максим Коларов. Така, честито на победителите. Съжалявам, Чичо ти не спечели скиновете за CS. Ще се свържа с тези хора. И това беше giveaway. Ще се видим в следващия епизод.